Здравейте от Стокхолм. Аз съм Живко. Гледахме в интернет, че смяната на кръла пред двореца е много интересно събитие. Затова с компанията дойдохме и чакаме да дойде момента, в който ще започне тържествената смяна на кръла. Сега ще я заснема и ще я споделя с вас. Ето го двореца. Тук по средата е оставено празно място, като е отделено с специални въжени прегради. Събира се публика, защото всеки ден това се случва по едно и също време и събира много хора да наблюдават смяната на кръла. Това беше смяната на кръла. Малко поизмръзнахме, докато ги гледаме. От мен усмивки и до скоро. Не пропускайте да гледате и всички останали видеоклипове, които споделям.